Ароматни и вкусни картофени топчета с кашкавал. Това приготвям днес. За рецептата използвам подправките на Вегета от биосерията. Започвам с тази биоподправка, изцяло съставена от зеленчуци. Биозеленчуци, над 10 броя. Пробвайте я. Наистина има разлика. Тези подправки ще намерите само в сайта на EvoBG, както и тази за хрупкави картофки. Отново съставена изцяло от зеленчуци и ароматни подправки, за да може ястието да стане наистина с неповторим вкус. Как да ги поръчате и с отстъпка, вижте в описанието на видеото. Там са и точните пропорции за рецептата, както и подробно описаните и етапи за нейното приготвяне. Оформените топчета по този начин подреждам, след което следват потапяне, овалване, подреждане в тавичката. Използвам и зехтин отново от сайта на EvoBG. Изпичам до златисто, поднасям с сос и отново малко подправка за хрупкави картофи. Пишете в коментарите дали ви харесват. До скоро!